Здравейте на всички търсещи и будни хора тук в пространството на Healing by Laura. Гарантирам ти, че ако се научиш да прилагаш тези две основни златни правила, които ще споделя с теб в този момент, ти ще привличаш изобилие във всяка една сфера от твоя живот. Първото, много важно нещо, това е да се научиш да приемаш. Да приемаш. Запомни го добре. Какво означава да приемаш? Да приемаш означава да се съгласиш с дадена ситуация, с това, което се случва в живота ти точно в този момент, такъв какъвто си ти, точно в този момент, че се намираш на това място по твоя път. Защото срещу приемането стои неприемане. Как не приемаме? Гневим се, ритаме срещу живота, ядосваме се, влизаме в ролята на жертва, оплакваме се, казваме защо на мен се случи, или обвиняваме другия човек, или насочваме това обвинение към себе си, става само обвинение и по този начин ние не приемаме. И когато ние не приемаме живота си, ситуацията, даден човек, своите родители, симптома, болестта, бедността, каквото и да е, това означава, че влизаме в състояние на ниска вибрация. И когато човек е в състояние на ниска вибрация, тук долу, закона за привличането действа по този начин. Започваме да привличаме още и още ситуации, хора, събития, чувства, усещания, мисли в това състояние на ниска вибрация. Привличаме и оставаме тук долу, в това състояние на неприемане, жертва, гняв, обвинение към себе си, обвинение към другите. Когато сме в състояние на ниска вибрация, привличаме още нискочестотни вибрации, по този начин човек няма как да бъде творец и създател на собствения си живот. Няма как в това състояние на неприемане ти да привлечеш изобилие във всяка една сфера от твоя живот. Така че знам за хората, които се намират в началото на своя път, това е трудно, това е предизвикателство. Казват, ама как ще го приема, понеже той постъпва по този начин и ме наранява? Или как мога да приема моя симптом, моето заболяване, аз не се чувствам добре от това? Как мога да приема, че детето ми е болно или се е родило с увреждане? Как мога да приема, че моите родители са ме изоставили като съм бил малък? Как мога да приема, че нямам 2 лева да си в джоба да си платя сметките и храната и съм в състояние на оцеляване? Да. Но когато малко по малко започнеш да прилагаш именно това, да приемеш, как да приемеш, най-бързо ще те отведе второто нещо, за което ти споменах, благодарността. Благодарността, която идва от сърцето. Да благодариш за нещата, които имаш вече в твоя живот, колкото и малко да са те. Да благодариш всеки ден.
да благодариш и да откриеш смисъла, даровете в това, ти да се намираш в това положение и в тази ситуация. И чак тогава, когато започнеш да благодариш, да откриеш даровете, да разбереш какъв е урока, който душата ти учи в този момент, в това прераждане, по този земен път, когато разбереш този големия смисъл, голямата картина на живота, защото да, твоята душа е избрала именно да мине през тази опитност. Значи ти носиш в себе си мъдростта, ресурса, всичко необходимо, за да преминеш и да се справиш. Да преминеш през това предизвикателство, което е на твоя път, и да продължиш напред и нагоре по пътя, който е избрала твоята душа. И когато си благодарен, когато видиш този смисъл, когато приемеш истински със сърцето си, от това място ще видиш как ти вече ще можеш да преобърнеш цялата тази ситуация, положение и ще започнеш да привличаш изобилие в твоя живот. Ще случиш твоята голяма промяна и трансформация от място на приемане и благодарност. Всеки ден по-малко учи се. Прави малки крачки, малки стъпки, малки действия, които ще те отведат тук горе към твоята прекрасна промяна и трансформация, към това да развиеш себе си и да бъдеш най-добрата твоя версия тук и сега. Благодаря ти, че сме заедно по този път. Благодаря на всички за доверието, на всички, които ми се доверяват да работиме заедно в онлайн консултации, през акашови записи, цветята на доктор Бах, всички практики, които случвам, енергийно заредените бижута, които правя и поръчвате, медитации, йога, констелациите, има толкова много ресурси, подкрепа и помощ. Вземи ги и продължавай да вървиш напред и нагоре. Прекрасен ден желая на всички. Можеш да харесаш моята страница Healing by Laura, YouTube канала Healing by Laura, да разгледаш моя уебсайт healingbylaura.com, да се свържеш с мен и да си запазиш час за онлайн консултация, ако имаш необходимост от подкрепа, напътствия, посока. Благодаря. До скоро!